Не има вътре 50 кинта в тази кутия. Тая кутия с това нещо трябва да направиш така, че да застане обратно. Обаче, дали така, дали не обратно, няма значение както я сложиш. Мисълта ми е, че кутията нямаш право да я пипаш. Добре. Така, ще ти дам една минутка. Сега са на 22 секунди. Ето, само това имаш право да пипаш. Кутията нямаш право да я докосва с ръце. Само това имаш право да го пипаш. Добре. И сега ще. Не, с ръце нямаш право да пипаш. Не, нямаш право. Те не можеш без ръце. Може. Сега сме на една минута. Имаш право още на 30 секунди. Айде. Ако го използваме така. Не знам.